Отново у нас започва изплащането на вторите пенсии от частните фондове. За септември са сключени 255 договора, т.е. 255 души са поискали втората си пенсия, показват предварителните данни, предоставени на BTB от Асоциацията на пенсионните дружества. Повечето от тези първи пенсионери ще получават парите разсрочено за определен период, а не пожизнено, тъй като нямат достатъчно натрупани средства. 26 с пожизнена пенсия, единични са случаите, в които парите са изтеглени на куп. Това е позволено само ако натрупаната сума е до 900 лева. Още от Мария Ванкова. Маргарита е сред първите с две пенсии. Искала да прехвърли парите от частния фонд в НОИ и да разчита на една пенсия, но след последните законодателни промени се отказала. Защото при нея сборът от двете е повече от едната, държавната. Но предпочита да не казва колко. Ще бъде мъничко повече. Не е голяма разликата, но да, малко повече. Ще получава пожизнена пенсия от частния фонд. Избрала е с гарантиран период на изплащане от 10 години, което означава, че ако в този период настъпи смърт, парите се унаследяват. Човек никога не знае какво ще стане. Все пак имам две деца, за които мисля. До дни ще получи първата сума. За септември фонда ти има договори с 8 души за пожизнена пенсия и с 129 за разсрочено изплащане. Не е изненада, защото на този етап на развитие на универсалните фондове, когато все още натрупванията по партидите не са толкова, колкото биха били, ако е 40 години осигуряването, а не само 19, хората, които нямат достатъчно пари по партидите си, за да могат да започнат да получат пожизнена пенсия, са най-много. Първите стандартни пожизнени пенсии на фонда са около 60-65 лева, ако са с гарантиран период на изплащане 90 лева. При разсроченото изплащане около 300 лева месечно, колкото е максимално допустимото. Инфлацията за сега не създава безпокойство. Доходността на фондовете от януари до август е по-висока от нея. В дългосрочен период тенденциите и прогнозите за икономически растеж на българската икономика са, може да се каже, силно позитивни, така че считам, че инфлацията, която е краткосрочна, няма да окаже съществено влияние върху натрупванията. Пенсиите от частните фондове се актуализират поне веднъж годишно. За BTV новините, Мария Ванкова.